Искам три листа любов, бял, да те нахвърля по него, дори и с черни контури. Любовта, възпята от Жак Превер. За нейната многоизмерност ще говорим тази нощ, на 24 септември. Звукорежисьори са Кремена Пръвчева и Камен Жеков. Музикален редактор Даниела Младенова. Редактор на изданието Ани Костова. Пред микрофона е Станислава Пирчева. Добра нощ, където и да сте. Започваме с Лунно танго, Ричард Клайдерман. Иниян, женската и мъжката енергия, в преградката на тъмното и светлото. Понякога и техният яростен сблъсък, видими в картини, дори върху смачкана нарисувана хартия. И се чува крясък на птица, излитаща от развълнувано море. Или художникът те води в лабиринт от планини и долини. За още следи по пътя на Феникс Върбанов от Китай през Париж до София ще разкажем тази нощ. Първата му голяма изложба у нас. До 8 октомври в столичната галерия Райко Алексиев може да се види драматизма на ДНК-то в картините му, понеже са пресечна точка между две големи култури. Художникът, наш гост, е плод на голямата любов между световно известният български художник Марин Върбанов, на когато почитател е самият Пьер Карден, и китайската художничка и актриса Мадам Сун, играла в култовата лента на Бертолучи и Последният император. И за една друга романтика, но по релси, ще разкажем в първите часове на 24 септември. С
среща с тайната на вкуса към абсурда. В очакването на надежда, на промяна, защо не, на самата необходимост. Една любовна история, Клойдерман. Това е Нощен хоризонт. Нощен хоризонт. Три клечки кибрит, една подир друга запалени в мрак. Едната, за да погледна цяло лицето ти. Втората, за да погледна очите ти. Третата, за да погледна устата ти. Пълен мрак след това, за да си спомня всичко, когато до мен те притискам. Искам три листа любов, бял, да те нахвърля по него, дори и с черни контури. Черен, себе си да заключа, с останали штрихи от бяло, сив да запомня, каквото ще има след тебе. Така, с това великолепно стихотворение,
стихотворение на Жак Превер. Прекрасно, да, наистина. Париж, нощен Париж. Да. Посрещаме Феникс Върбанов. Здравейте. Здравейте, благодаря за поканата. Да, много, наистина, много се вълнувам от тези от това стихотворение. Наистина ми действа много трогателно. И е много близо до моите картини. Предполагам и музиката, не случайно я избрахме. Да, емоционална е, наистина. Това е много, много, много ми е драго да съм бъда тази вечер тук при вас и да споделиме няколко мисли около моята изложба и може би нещо друго около моята фамилия и така. Вече трети ден. Да, трети много ден. Вълнение. Много вълнение, много голям успех. Наистина беше много трогателно всичко това и откриването беше просто великолепно. Цяла София мина да види моите творби и това наистина беше много, много, много трогателно. Тази ваша първа голяма изложба в България, какво затвърждава този ваш траен интерес, за който говорите, към кръглия формат, защото той безспорно прави впечатление, да, в картините? Да, това е един символ на безкрайното движение, защото наистина ние сме много времени на този свят и търсиме нещо по-постоянно и по-трайно. И това да се стремя да покажа нещо по-трайно, да оставим една следа след себе си. И в кръга е символ на Вселената. И затова се опитвам някакси да изразя това чувство за безкрайност. Мъжкото и женското начало и Ян също, как съжителстват? Еми, понякога се сблъскват, понякога се нежно се прегръщат. Това са изразите на моят приятел, изкуствовед Красимир Илиев. Това е много вярно. Това е една хармония между двете сили, в която търса да балансирам двете сили и дано успявам до някъде да постигна това. Реакцията на публиката в България е много позитивна, много, много, много емоционална и великолепни контакти и просто съм изпълнен с душевни чувства и наистина това ми беше много, много, много приятно да направя тази изложба в София. Тя ми носи, придонесе ми много емоции, бих казал, и се надявам, че съм споделил по правилен път моите лични емоции с зрителите на София. В нея представяте работи от различни творчески периоди, но преобладават тези, правени през последните две години. Да. Повечето от тях специално за първата изложба в България. Кое е по-различното и насоченото, към, ако има такъв момент, към българската публика? Бих казал, че по-специално, нямам по-специално. Това е един просто етап от моето творчество. По следите на пътя стигнах до България съвсем, бих казал, натурален и нормален начин, защото това беше една идея от много отдавна. Просто пътя ме водеше по-скоро към Китай, към Франция, но имах нуждата да дойда тук в България, да се зареда с българска енергия и може би това се усеща в моите работи и творби. Тази енергия, която бих желал да споделя от миналия път, да споделя с моите приятели и също така приятелите на по-старото поколение, на майка ми и на баща ми, моите чувства, моя път. И това е наистина трогателно, защото тези работи ги направих много бързо и с много силна и силна енергия, с която се бях заредил в последните години в България.
Казвате, че ви е било нужно време да подготвите тази изложба или по-скоро да се решите да я направите. Да, това бяха 30 години. Какво е изисквало това, тази дълга подготовка? Изисква се концентрация и любов. И наистина най-важното е работата, да се работи, да се концентрира човек. И тази идея се роди преди 10 години с моя приятел Красимир Илиев. Бяхме решили просто да направим една изложба съвместно. И тази изложба не се осъществи преди 10 години, тъй като поради много причини просто плода не беше озрял. И успяхме някакси след толкова дълги години да комбинираме и да направим една малка ретроспекция на моята работа. И разбира се, с помощта на Съюза на българските художници, тази мечта моя се осъществи най-накрая. И следи по пътя, както се нарича изложбата с графики, всъщност отново ви връща към родния край. Да, към родния край. Наистина София е моя роден край. България, силна кръв, българска кръв тече в моите вени. И тук съм имал страхотно детство с много хубави спомени. И винаги съм развълнуван, като стъпя на българска земя. И това ме кара да виждам бъдещето много още по-светло и с повече енергия и с повече красота в тази държава. И затова най-накрая се осъществи тази изложба, в която може да покаже тази енергия, с която съм зареден в България. Феникс Върбанов, продължаваме след малко музика.
Гост на Нощен хоризонт е Феникс Върбанов. Той представя в България първата си самостоятелна изложба с графики, наречена Следи по пътя. Както разбираме, тези следи говорят отново към България, българските му корени, неговия баща. Знаем за любовната история на вашите родители. Тя е много известна, много наистина. Романтична. Много е романтична, да. За тази уникална битка да запазиш една забранена любов в тези тежки години. Да, да, тя е наистина много интересна любовна история. Баща ми и майка ми се запознават в академията, художествената академия в Китай, където баща ми беше изпратен като студент да изучава китайско изкуство и да научи китайски език. И по някаква случайност съдбата събира баща ми и майка ми в тази художествена академия. И оттам тръгва неговите следи, любовни следи с майка ми. И наистина през тези времена това е било много трудно и да се осъществи този брак. И те са имали даже много проблеми, за да могат да бъдат заедно. И наистина това е била една забранена любов, но което фактически има happy end накрая, защото един от първия министър успява да получи едно от тяхното от тяхните писма и дава позволението си да той брак да се осъществи. Така те преодоляват този консерватизъм, който се оказва много по-силен в Китай, отколкото в България. Много силен, да. Това е първия брак. Той е нямал преди това такъв брак. И затова това е коствало много енергия от висшите сили, които са били много консервативни и цензурата е била жестока. Но в крайна сметка се реша, първия министър позволява това да стане и Боряна, сестра ми, се ражда в Пекин през 57-ма година. И това е наистина една хубава романтична история, която може цяла книга да се напише за нея и което може би ще направи много скоро. Ще направите, нали? Да. Предполагам, да, защото тя е интересна, тази история. Мадам Сун, артистичния псевдоним на вашата майка. Връзката с Пьер Карден. Да. Знаем, че тя отваря Пьер Карден за Китай. Да, тя отваря, тя разбива китайската стена, бих могъл да кажа, за него. На времето е нямало възможност на западния свят да се докосне даже до Китай, тъй като вратите са много яко затворени. Той се среща с нея благодарение на баща ми, на негова изложба, която той представя в галерия Одерман в Фяка, в френския панаир за модерно изкуство. И тя му предлага да се опита да отвори вратите на забранения град. И така почва една нова
авантюра между западния и източния свят. И тя наистина успява да наложи неговото име, да отвори пазара и той да успее фактически да завладее цял Китай с неговата фирма. И това беше една голяма авантюра. И също така да промени китайските нрави, виждането на Китай към китайската жена, красотата, културата, и тя построи един огромен мост между изтока и запада, по която идеите можеха да минават по-свободно вече. През 80-те години всичко това стана, разбира се, когато нямаше още свобода на мисленето, и това бяха първите стъпки, първите крачки на обмяната между двете държави, Франция и Китай. Вие обаче израствате тук в България, където все по-често се завръщате. Какво откривате в родината, освен спомените, които, разбирам, са ви много скъпи? Еми, да, разбира се, имах прекрасно детство и бих се отблагодарил на всички приятели, които ми помогнаха тази изложба да се реализира. Приятели от махалата, приятели от пътуванията, от детството, и също така всичко това ме тласка към едно много светло бъдеще в България. Мисля да направя и втора изложба след този успех, който имаше тази първа изложба, самостоятелна изложба. Сега това се обмисля и мисля, че има много позитивна енергия в България. Просто това да се завърне човек там, където е роден, е много важно, защото там са му корените, и наистина имам много хубави проекти за бъдещето. Бих направил една втора изложба, бих поканил мои приятели художници, поети, също така искам да се занимавам с малко с видео, да сме на малко изразните средства и да се обогати моето виждане към България, и се надявам, че също България ще ми повлияе върху моето изкуство. И то след 30 години подготовка, ето, да, изложбата е тук. Отваряте широко вратите и на българската публика, наистина към един неподозиран свят. Да. Микс от три култури – българска, китайска, френска. Коя ви формира най-много като артист? Има ли преобладаващо влияние някой от тях? Това е един баланс между трите. Бих казал по-скоро синтез между тези три култури, защото в мен тече яко българската кръв, и тук съм отраснал, тук съм се заредил с енергия и с духовните стойности. Също така баща ми е придонесъл много, много сила, и също така ми помогна да направя бързи крачки в съвременното и модерното авангардно изкуство. Но все пак съм отраснал във Франция и съм учил в Китай. Значи все пак търся някакъв баланс между тези три култури, за да може да бъда колкото си може по-авангарден. Работите да ми стоят модерно и да дават възможност въображението да пътува. Si tu n'existais pas, dis-moi pourquoi j'existerais. Traîner dans un monde sans toi,
sans espoir et sans regret. Et si tu n'existais pas, j'essaierais d'inventer l'amour comme un peintre qui voit sous ses doigts naître les couleurs du jour et qui n'en revient pas. Et si tu n'existais pas, dis-moi pour qui j'existerais. Des passants endormis dans mes bras que je n'aimerai jamais. Et si tu n'existais pas, je ne serais qu'un point de plus dans ce monde qui vient et qui va. Je me sentirais perdu. J'aurais besoin de toi. Et si tu n'existais pas, dis-moi comment j'existerais. Je pourrais faire semblant d'être moi, mais je ne serais pas vrai. Et si tu n'existais pas, je crois que je l'aurais trouvé. Le secret de la vie, le pourquoi, simplement pour te créer et pour te regarder. Et si tu n'existes pas, dis-moi pourquoi j'existerais. Pour traîner dans un monde sans toi, sans espoir et sans regret. Et si tu n'existes pas, j'essaierai d'inventer l'amour comme un peintre. Специален гост на нощта на Хоризонт е художникът Феникс Върбанов, който е роден в България, но дали времето си между родината, Китай и Франция. Имате ателие в Париж, където живеете? Да. Да, живея в Париж от точно 40 години и винаги ми е липсвала България, но все пак в Париж за един художник е много важно да се съпостави с другите художници, да се възползва от прекрасната атмосфера, артистична атмосфера и също така да се опита да пробие в пространството на изкуството, в града, в който са творяли толкова велики художници. Но бих казал, че е трудно. Трудно е, но е много, много интересно. Има ли го усещането за свобода, творческа свобода? Има, да. Даже бих казал, има даже чувството човек за слободия. За прекалено, да, къде са границите. Търсиме винаги границите на кое е вярното, кое е истинското изкуство. И в Париж се определят тези неща. По различни начини, разбира се, тъй като цял свят се събират художници, за да спорят и да се опитат да наложат своето виждане в пространството на изкуството. Но, това е интересното, че е много, всичко е много еклектично и
това води понякога и до хаос. Трудно е, трудно е, наистина е трудно, но е много интересно. Като говорим за хаос, какъв е днес Париж след онова, което преживя? Париж е вдъхновение също така. Това е град, който носи една много силна енергия в себе си. Градът обаче е взискателен. Той се нуждае от много енергия и човек като художник се опитва да изрази истинските си чувства, но това е в един от море, от много, много, много различни мисли, художници, писатели, интелектуалци, и не е лесно да човек да пробие в този океан, в това море от мисли и идеи. А тези терористични актове, които го върхлетяха, да, как се отразиха лично на вас? Лично, на близките? Много драматично, да. Бях влезнах в един период с червени картини, които напомнят на кръв, на червеното и на една енергия, на една драма. Да, още не съм ги излагал. Сложих една малка работа в моята изложба, но исках да подчертая тази драма и тази абсурдност, този абсурд, в който всичко това стана. Но плащаме скъпо някои грешки, които сме направили в миналото, и сега ги плащаме доста скъпо. Хвърляне на мрежа с смътната надежда да изплуват духовете на образи, за да бъдат уловени. Така куратора на вашата изложба, Красимир Илиев, определя търсенията ви. Да. Споделяте ли неговите виждания? Да, споделям ги, да. Да, това е много интересно, да. Мрежата е като рибаря, който чака да хване златната рибка, с която да му изпълни трите желания. Но да, наистина излизат образи, да, това е верно. Абстрактното изкуство е наистина много интересно точно за това, защото всеки може, включително и художника, да се възползва и от своето лично въображение и да се възвиши и да види неща, които не е предполагал, че ще види, да има изненади в тази мрежа. И това е целта фактически на изкуството, да възбуди подсъзнанието и да се видят интересни моменти от, и следи от един път, едни духове, които обитават пространството. В класиката това е, религията е била много силна, но сега също така мисля, че има нещо много положително, много духовно в модерното изкуство, което не трябва да забравяме. А сега? Какво ви вдъхновява? Сега ме вдъхновява България, ме вдъхновява и всички тези срещи с тези хора, които ми дават много, много голяма енергия и сила, за да продължа по пътя. Това е вдъхновението ми. Тези спомени от бъдещето, бих казал. На които трябва да дадете израз. Да, това са проекти. Наистина бих работил върху тези проекти за бъдещи изложби в България и с една нова инспирация, с едно ново вдъхновение, с
черпане от българската култура, българските знаци, българските художници също и българската природа най-вече. Това ще бъдат новите изразни средства. Под каква форма точно още не знам, но мисля, че ще бъде много интересно да се подчертае българската култура. Но имате нужда от това завръщане? Да, окончателно, да. Да, определено бих казал. Споменахте за срещите, които сте имали тук в България с различни хора. Сега, след емисията новини, ще имате възможност да се срещнете и с слушателите на Нощите на Хоризонт, на живо в ефира на предаването ни. Продължаваме разговора с Феникс Върбанов след емисията новини и в един след полунощ. Stories that I can't explain. I leave my heart open, but it stays right here empty for days. She told me in the morning she don't feel the same about us in her bones. Seems to me that when I die, these words will be written on my stone. And I'll be gone, gone tonight. The ground beneath my feet is open wide. The way that I've been holding on too tight, with nothing in between. The story of my life, I take her home. On these walls are the colors that I can't change. Leave my heart open, but it stays right here in its cage. I know that in the morning now, see us in the light upon the hill. Although I am broken, my heart is untamed still. I'll be gone, gone tonight. Fire beneath my feet is burning bright. The way that I've been holding on so tight, with nothing in between. Like chasing the clouds. The story of my life, I take her home. I drive all night to keep her warm, and time is frozen. Хоризонт.
past the wall. And it's in between the cleaning and the washing. That's when looking back's the hardest part of all. And she always did her best to try and please him, while he always did his best to make her cry. And she got down on her knees to stop him leaving, but he always knew one day he'd say goodbye. Втория част на Нощта на Хоризонта сме с Станислава Пирчева и Камен Жеков, наживо от 10-ти студиен комплекс на Българското национално радио. Наш специален гост е Феникс Върбанов, художник. Разбира се, уважаеми слушатели, обещахме ви възможност да се включите в нашия разговор. 0889-202-207, 02-963-1565, 02-93-36-743. Директните телефони на Нощен Хоризонт. Заповядайте и на нашия скайп адрес Нощен Хоризонт. Изписва се като една дума, слято на латиница. Също може да ни откриете и в социалната мрежа Facebook.
Слушатели питат от Skype адреса за изложбата. Отново да кажем къде могат да проследят Следи по пътя. Следи по пътя, да. Това, тази изложба е представена в най-хубавата галерия в София. Разбира се. Това е Райко Алексиев, улица Раковска, 125. Значи всички знаем къде се намира тя. Тя е точно в центъра на София. Наистина пространството е великолепно, с една много хубава дифузна светлина и прекрасно място за моите картини. Картини, които са изложени по един интересен начин. Затова ще разкажем след малко, да дадем възможност и на нашите слушатели за връзка с вас. Добра нощ! Добра нощ! Само да си намалите радиоприемника, защото се получава микрофония. Хари Георгиев, да? От Македония. Да, господин Георгиев от Македония. Здравейте! Искаме да питаме до кога продължава изложбата? Да, изложбата продължава до 8 октомври. Тя беше отворена, откриването беше на 20 и до 8 октомври точно. И ще, значи, в продължение на 2 седмици още. Имате възможност, да? Другия въпрос е, ако човек е вярващ и желая да изпълни 111-ти псалм, аз ако имам възможност, може до 8 октомври се дойда в София, но ако нямам възможност, вече да се видим, не здраве. Имате... Ако вярва в Бог и в живота, със смъртта на материалното тяло. Разбира се, ще имате възможност и за други срещи с изкуството на Феникс Върбанов. Добра нощ и на вас, заповядайте. Здравейте. Здравей, Станислава, здравейте на госта. Искам да попитам госта, електрически уред ли е или Божие творение? Като българин трябва да знае. Имаме светлина, сила, естествена светлина, Божия светлина, а изкуствената е енергия. Изкуствен ли е или естествен? И как може да има учени, а да не проумее, човек е Божие творение, а не електрически уред? Да, аз оборвам Айнщайн и иудейската царица. Всичко е светлина. Аз имам отец, а вие имате тец. Сами се... Нека да насочим разговора към нашия гост. Разбира се, вашите включвания винаги са доста впечатляващи, но в случая говорим за изкуството на един българин, който иска да покаже своето отношение към България. И който вярва в ангели пазители. Наистина, понякога енергията идва отгоре и тя е божествена. Ние сме само проводници и тази енергия ние просто я трансформираме в изкуство, но наистина всичко е толкова временно. И тялото, и материята, и точно в тази област изкуството е най-силно, защото остава една следа на тази енергия и всичко друго се стопява и остава в изкуството. 0889-202-207, 02-963-1565 и 02-93-36-743. Заповядайте, вие сте. Да, здравейте, госпожо Кирчева. Здравейте. Ало? Да, чуваме ви, заповядайте, да. Страхотно харесвам вашето предаване. Много ви благодаря за него. И за вас, и за вашия гост, който, за съжаление, не познавам като художник. Много бих желал да видя неговата изложба и ще направя всичко възможно. Добре дошли сте. А искам и двама ви да ви поздравя със едно стихотворение. Няма да го рецитирам, само ще ви кажа заглавието. Вие само ще ви намерите.
много въпроси. Не ви чуваме обаче, бихте ли доближили малко повече слушалката? Чуваме ли се сега? Да. Как се казва? Да, така вече е добре. Да, искам да ви поздравя вас и вашия гост с едно стихотворение, което няма да рецитирам, само ще ви кажа заглавието, вие сами ще го прочетете. Веселин Канчев е автора, той не е само на онези стихотворения. Парижкия дъжд, възпят от една шарманка. Да. Да си ви здрави. Едно разкошно, разкошно стихотворение. Благодаря ви, че ни напомнихте за него. Веселин Ханчев, между другото, започнахме с Жак Превер и нощния Париж, именно в негов превод. Картините, нека да кажем, че така са доста интересни като оформление, като рамки. Да, има различни оформления. Хартията, върху която работя, се подава на различни техники и се стремея да има усеща за материята и на нематерията. Също така да бъде минимално създадено чувство за материя. Значи хартията е много нежна, много крехка, много, но също така е много солидна, може да бъде. Тя се поддава на мачкане, на по-агресивни жестове, на също така опъвам после на платна или я слагам на рула, което дава различен аспект на моята творба. Тоест искате да го има усещането за допир, за материалност, в същото време и усещането за тази временност, кратко. Да, съвсем. Трайност. Да, има този аспект на трайност, но фактически търса времето в моите работи. Времето, което да бъде безкрайно. И това мисля, че го постигам чрез традиционалните схеми и най-вече вдъхновение. И преди да чуем още една песен, да поканим отново онези, които желаят да се чуят с вас, да зададат своите въпроси. 0889-202-207, 02-963-1565 и 02-93-36-743. Феникс Върбанов, един космополит, гост на Нощен хоризонт. Благодаря ви. Знам, че те боли от моята стая бяла с безброй врати. Защо избяга? Yeah.
отвори очи, мечтая луда. И не искам вече да поглеждаш назад в моята стая с безброй врати. Върви при другите намазани с грим, мечтая луда за старите дни. И не искам вече да поглеждаш назад. Нощен хоризонт с Феникс Върбанов. Здравейте! Здравейте! Чуваме ли се? Добра нощ! Поздравявам ви за добрата линия, която следвате във вашето предаване. И искам да кажа нещо, че човек, когато силно вярва и желае, то се случва. Това е с изложбата на господин Върбанов. Благодаря ви. Искам също така да му благодаря, че позволява да отвориме вратата към неговото вътрешно аз и да видиме неговия свят. Да, желая му успех в бъдещата му работа, в бъдещото му творчество, и просто е така от човешко любопитство да сподели кой му е любимия сезон. Любимия сезон ми е точно сега в момента, тъй като прекарвам наистина една прекрасна есен и с тази изложба има страхотна светлина, която пада отгоре, и дните верно се намаляват, но наистина светлината е много важна за един художник и просто с тази светлина бих казал, че творя, и тя ми дава вдъхновение и любов да продължа да рисувам. Значи сезона е есенния сезон и, разбира се, пролета, но пролета вече всички обичаме, защото идва лятото. Но есента е леко меланхолична и носталгична и това ми допада много. Благодаря ви, понеже и на мен е също любимия сезон, без да искам така съвсем супер случайно, може би си допаднахме. Благодаря ви. Да. Всичко хубаво желая. Благодаря ви за хубавия въпрос. Да, и аз съм трогнат. За откриването на изложбата, да кажем, и хората, които дойдоха, да, много ваши почитатели и на вашето творчество, и на вашите родители. Едни срещи, които може би за първи път осъществихте тук, да, в България. Да, това бяха наистина много интересни моменти и просто бях изпълнен с емоция. Впечатленията са ми много силни и наистина се срещнах с много хора и просто едва смогнах емоционално да поема цялата тази енергия, която всички тези хора ми дадоха и с която се зареждам сега. Наистина много гостите бяха приятели, стари приятели на баща ми и майка ми, които имат спомени от моето детство, и това наистина ми топли сърцето и ми дава възможност да продължа по пътя и да направя още нещо повече за моята родина и за моето изкуство, и наистина много съм благодарен. Как виждате България днес? Идвате нарядко, в същото време може да имате този поглед. Идвам все по-често и по-често. Мисля, че са трудни времена, не е лесно, но надеждата е винаги приятел на човека. Тя го отласка напред и трябва човек винаги да има надежда в бъдещето. И аз имам тази надежда в България. Нещата
наистина да са направени по по-позитивен начин и да се открие човешкото в цялата тази суматоха и той хаос, който ни предлага днешния свят. Да, един свят, в който човек да се замисли как може да се твори, как може човека на изкуството да бъде спокоен и да има вдъхновение дори, защо да, не? Да, той трябва да има съзерцание и концентрация. Наистина трябва, когато работя, аз се изолирам тотално и затварям се вътре в себе си и търся в дълбочините на вътрешния ми свят инспирация и вдъхновение, което не е лесно в днешния свят. То може да доведе до лудост даже. Но това всички ние художници се опитваме да направим, да може би да се върнем винаги към себе си и след това да го споделиме с другите, с външния свят. Тоест това е един целенасочен процес, който вие съвсем съзнателно, с воля си поставяте, за да може да... Да, за да може да има творение. Иначе е много трудно. Да има музи. Да има музи, да. В ателието. В ателието, да. Има, да има музи, да има духове, да има... Човек и все пак, като изминал малко от пътя, има и опит и често се работя с повече хладнокръвност, но емоцията е тази, е двигателът, която наистина тласка напред изкуството ми и искам да подчертая, че вдъхновението е много важно и това вдъхновение се черпа от природата и от хората и най-вече човешкото в хората, хуманизмът, а не материалното. Но човек с времето трупа и една тъга. Да, трупа тъга, една носталгия, една меланхолия. Тя една също, умора. Умора, но тя също е, бих казал, извор на идеи. От нея също трябва да човек да се вдъхновява, тъй като тя води до една относителност. Всичко е много относително и даже творението е малко абсурдно. Защо, за какво, за къде, за кой? Всичко това са едни въпроси, които си задаваме ние художниците, но много вдъхновението е наистина най-важното. Едни въпроси на несигурност. Да. Към всичко това, което създаваш и правиш. Да, има съмнение винаги човек. Въпроси да си задава по пътя и моментите, в които фактически се правят интересните работи, когато човек се освободи от тези мисли и въпроси и просто излива чувствата, вътрешните дълбоки чувства на себе си. Тоест, за вас изкуството е форма на катарзис. Катарзис, да, също така и това е една карма, това е една съдба, която човек не може да избяга от себе си. Как бих казал, съдба, да, това е съдбоносно, да може човек да твори. И в която и да е област, дали ще бъде художник или учен, това са равномерни сили, в които човек трябва да търси вдъхновение. Пожелаваме ви да го откривате все повече по пътя си. Благодаря ви от сърце. И тези следи ние също да ги съпреживяваме, докосвайки се до вашето изкуство. Благодаря ви и се надявам да се срещнем пак. Поставяме началото на едно партньорство тук в Нощен хоризонт. Да. За срещи с вас, вашето изкуство, вашите мисли. Да. И всичко това, което е част от вашия свят. Феникс Върбанов, специален гост на Нощен хоризонт. Благодаря ви още веднъж за тази среднощна среща. Благодаря ви на вас, че ме поканихте.
колко още остана, колко много надежди видях и не една разпиляна. Сякаш в някакъв луд кръговрат се въртяха нещата, често сменяха цвят подир цвят и течеше водата. Разни хора с неясни лица обясняваха нещо, обещаваха жива вода, определяха срещи. И така всеки ден подир ден отминаваха дните, с надежда стаена в мен и сълза в очите. Вече знам, че така са нещата. Има ад, чистилище, рай, но аз съм тук да руша тишината сега и утре до край. Аз съм малкият днешен човек, който кръста си носи. Ще се срещнем в новия век, ще задавам въпроси. А когато се спусне мъгла и пълзи към душата, с киприте на клечка една ще ви дам светлината. Вече знам, че така са неща. Има ад, чистилище, рай, но аз съм тук да ви дам светлина сега и утре до край. Вече знам, че така са нещата. Вие слушате Нощен хоризонт.